Till through the snow, anyone who's so bossy, for the first we go, laughing goes the way. A bells of boob to ring, make your spirits bright. Put fun in the run and sing his lay soon tonight. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle of the way. Who would fun in the run, what who's so bossy? Oh, jingle bell, jingle bell, jingle of the way. Tylko co ja właściwie powinienem napisać? Przede wszystkim, że potrzebujemy pomocy. Dobrze, no to piszmy. Potrzebujemy pomocy. Който липсва само най-важното. Убийство или самоубийство. Убийство или самоубийство. Това ти ще кажеш. Настъпване на смъртта. Към полунощ. Причина? Дъх, огурчиви бъде. Това ми напомня детството. А на мене ти анкали. Друго да кажеш. Другото после. Изобщо пиши го самоубийство. Пък ако междувременно убийца сам се появи и признае, ще поправи акта. Само не помагаш с действие. На мирис на коняк и горчиви бадеми. Всичко е толкова очевидно, че само мизантроп като теб може да допуска убийство. Верно. Ако я нямаше втората чашка. Но когато двама пият, а след голяя остава само един труп, налага се все пак да се провери кой е той другия, който той леко е донесъл циянкалия. Трите имена. Радослава Стоянова Чакърова. Радослава Стоянова Чакърова. Улица и номер. Константин Величков, 61. 61? Да. Шет. Di Babbo Natale. Ehi tu! È lui il capitalismo. Lui e i suoi sporchi regali. Per portare una carezza per compensare 1000 calci in culo. Sarebbe venuto il congedo. È la logica capitalista. Entro il mese di settembre. È solo un'invenzione. No, quest'anno non avverrà. Non esiste ma ti fa spendere soldi in quantità. Flame broiled. Think about it. Over a juicy flame broiled. Ti inculca l'idea che per essere felici basti un regalo. Per questo a Natale sono tutti felici.
жизнь за башню. Пальячий, коль сорризо дипинто су на фаща ти мерта! Куасу non è mai arrivato Babbo Natale. Pensare che dicono che abiti qui vicino. Mai visto. It comes into the south side and then boom. Ma anche se venisse, saprei ben cosa fargli. Погледнем държавни чески, разбира се.
Никиты Михалкова «Русский выбор». Следующую субботу на канале РДР «Планета». Здравствуйте, вас приветствует информационная служба телеканала России. Мои коллеги и я, Михаил Антонов, предлагаем вам обзор главных событий дня. Колючие покемоны. В Японии большой скандал из-за того, что последний... Motherfucker!